Първият гост в политически некоректно за 2022 година е анализаторът Валентин Вацев. Добре дошли Здравей. и честите нова година. Честите и на вас. Всичко най-добро ви пожелаваме от името на целия екип. Започваме, господин Вацев, да започнем с голямото, с голямото напрежение, което е в момента между Русия и Запада, и по-конкретно между Русия и Съединените щати. Факт е, че сега ще има няколко важни преговорни процеси, които ще последват този телефонен разговор, който беше между Владимир Путин и Джо Байден. Мислите ли, че това напрежение ще спадне или напротив, ще се върви към неговото засилване? Първо трябва да присъединя моите благопожелания към нашите сънародници. Нека дано идващата година да бъде спокойна. В миналата година беше непростенична. Дано новата година да бъде спокойна, творческа и плодотворна. Да. Сега на вашия въпрос. Аз съм сигурен, че напрежението ще се увеличава. Ние сме в навечерието на велики напрежения. И за да разберем ясно причините, без много подробности, искам да кажа така, че Миналата година Съединените щати загубиха основанията на своята хегемония, а те съвсем не са готови да се откажат от тази хегемония. Докато в настоящия етап Русия и Китай и заедно по-отделно и имат своето военно-техническо и геополитическо надмощие над американската мощ, всъщност става дума не за милион подробности, за които българските медии говорят непрекъснато, става дума само за едно нещо. Когато хегемона губи своята хегемонна позиция, когато света става много полярен, а това е реалността днес, и това се вижда от всякъде, вижда се от всички гледни точки, с изключение на гледната точка на Атлантическия съвет. Това е понятно защо. Когато светът вече става многополярен, полярен, Кремъл, не толкова Путин, а аз предпочитам винаги да говоря за колективния Путин, не за индивида, който там ръководи, Колективният Путин или Кремъл, Намират за възможно и за необходимо точно сега да поискат Русия да има своята зона на сигурност и своята зона на влияние. Става дума за зони на влияние. Нека сега да се съсредоточим точно върху това, което поиска Путин или колективния, колективния Путин или Кремъл, което поискаха. Те казаха, НАТО да спре да се разширява, да, бъдат, да се върнем към границите от 1997 да. и да не се разполагат оръжия, които могат да стигнат до Русия в настоящите членки на НАТО. Това е изпълнимо ли? Да, това е изпълнимо. По този начин колективният Путин или Кремл чертаят новите граници на зоните на влияние на Русия в съвместно с всичките други зони на влияние. Например, френският президент Макрон също мечтае за френска зона на влияние и той си я представя като съвпадаща директно с Европейския съюз, такъв какъвто е днес. Не случайно Франция се готви да бъде страната лидер на Европейския съюз в близко бъдеще. Това ще бъде и между другото един от лозунгите на кандидатите за президент в Франция, но това разбира се е дребно, дребно теми. Изборите във Франция са важни за французите, а за нас това е дребно теми. За нас е важно другото, че според вижданията за червени линии и зони на контрол и влияние в Кремл, НАТО трябва да отстъпи далеч назад, да отстъпи до конфигурацията на 97 година в миналия век. Това е, забележете, това е годината, когато повечето от днешните членове на НАТО не бяха станали още членове. С други думи, Путин разбира, че има условия, има възможност да пожелае и да отстои с всички реални средства новата законна зона на влияние на контрол на Русия. Разбира се, Русия е в съюзнически отношения с Китай и това радикално променя картината. Ние трябва да се готвим за това, че <към> Балканския полуостров, заедно с основните страни от Източна Европа, ще бъдат зона на влияние на Русия. За някой това е ужасно, за други не е важно, за третия желам. Как обаче да стане това положение, че в момента Балканите са твърдо в другия лагер? Нали, знаем, поради много причини, НАТО и всичко не, останало. Как Русия би могла да стъпи на Балканите? Да, това е сериозен въпрос, но първо да ви кажа, че България не е твърдо в другия лагер. Софианци са готови да посрещнат всеки победител на Орлов мост с погачи. А, е така, да. Значи, който дойде, ние ще го посрещнем с верноподенически възгласи. Работата е друга, че м ясно е, и това се казва няколко кратно, че Русия не може да постигне своята зона на влияние, за която претендира в момента, само по дипломатически път. Затова още от самото начало Путин заяви, че ние ще постигнем своето, с преговори, което е желателно, или с военно технически средства, което ние можем и сме длъжни да направим, ако не срещнем разбиране. Това малко напомня на онази фраза с добра дума и пистолет се постига повече, отколкото само да се Да, и дума. има един друг, друг такъв сходен принцип, че с изстрел в коляното човек спестява а, 5 часа преговори. Да, тук е става дума за пистолет, обобщено казано. Тук е става дума за ултимативни предложения от страна на Кремл по същество. Последната видеосреща или по-скоро телефонния разговор между двамата президенти на САЩ и на Русия под най-последните преди новата година mm -hmm. бяха посветени именно на според мене на методическия въпрос ние с НАТО ли ще разговаряме за нашите зони на влияние, а с НАТО ние не можем, ние не искаме да разговаряме или с главния господар на света, с Съединените щати. Байден се е съгласил, че това е тематиката на техните най-първи разговори, които ще започнат сега около 10 януари. Работата е там, че на този етап Русия има военно-техническо надмощие на Съединените щати. Русия вече може да потапя самолетоносачи само с две ракети. Това е един прозорец, стратегически прозорец, който ще се затвори след 4-5 години, когато Съединените щати успеят да създадат същото подобно. Е аналогично свърх звуково оръжие, с което днес Русия може да потапя самолетоносачи. Но следващите 4 или 5 години Русия ще има военно-техническо надмощие над НАТО и над Съединените щати. Втората зона, в която Русия има тактическо надмощие, това е невъзможността на Украина да продължи както беше до сега. Да, това е всъщност един от основните въпроси. Какво ще стане с Украина? Точно така. И този въпрос ще се решава не с щаба на НАТО в Брюксел, и ще се решава не с столиците на натовските членки, ще се решава отново в, в линията Москва-Вашингтон. Какво ще стане в Украина? Първо, съвсем очевидно е, че никой не може да накара руското ръководство да работи и да живее пряко своите интереси. Световните приказки за това как Русия всеки момент Божичко ще нападне в Украина се оказват, съвсем очевидно се оказват празни приказки. Никой не може да накара Русия да воюва в Украина. Но това, което може да стане, това, което аз очаквам, това е в Донецки, в Луганск, да обявят а, а, териториите, на които... Тъй като днешните територии на Донецката и Луганската република не съвпадат изцяло с административните региони Донецки и Луганск. На картата на Украина самите войски в Донецки и Луганск могат да започнат вътрешно изхвърляне на силите на въоръжените сили на Украина, от заетите от тях територии до запълване на територията на Донецки Луганск по смисъла на старото административно деление на Украина. А, в този процес Русия може да помага, а може да не помага, защото в Донецки Луганск са струпани много боеспособни сили, много добре въоръжени и мотивирани. Това означава, че въпросът за Украина ще се решава на високо равнище, но не в етно-исторически и културен план, както сега се прави, ще се разрешава като въпрос за зони на влияние. И този въпрос ще се решава на високо равнище с Вашингтон. При това положение Русия ще възстанови в следващите 4 или 5 години своите традиционни граници на зона на контрол. И а, без да ги разпростира чак до Балканите, българските политици ще трябва да имат едно на ум, да се съобразяват с реалността, да обожават това, което виждат, че а, България заедно с другите балкански страни няма да бъде безпроблемна, безвъпросна зона на влияние на Вашингтон. Това бележи, според мен до няколко до 5 или 6 години, а, периметъра на валидността на военно-политическия съюз НАТО. Разбирам колко скандално ще прозвучи, но ние говорим некоректно. Абсолютно си говорим политически за това, некоректно, да, кажете. И затова, според мен, очакванията съвсем разумни са очакванията България да напусне НАТО, тъй като НАТО няма да може да поддържа до досегашния, досегашния си статус. Това поставя още въпроси пред българския политически елит. Как да бъдеме независими действително, а не чрез лозунги и чрез празни противопоставения. Никой не може да накара България, българския народ, българското общество, да воюва активно с Русия. Това не е било никога и няма да бъде сега пак. Това трябва да се каже ясно на нашите, нашите слушатели от Българския Атлантически съвет и не многото, но ужасно кресливи и досадни русофобии и американофили в България. Те трябва да знаят, че тяхното време изтича, и те отново ще останат в изолация в близките 4 или 5 години. Понеже вече сме на, на вълна България, това което се случва, кое е най-важното, господин Вацев, което се случи през миналата година и което ще има своите последици и през тази година Първо, на българска територия? Първото и най-важното е, че България най-после има правителство. То изглежда оперативно, изглежда способно да действа криволяво или с повече или по-малък успех. Най-после ни имаме правителство. На това правителство, добрият това ни задължава да му дадем първите стотина дена спокойно отношение, за да видим и за да могат и те да се разберат вътре в правителството, кой може да върши работа и кой за нищо не става. Някъде към третия месец, защото това са стотината дена, които те заслужават да получат като спокойно отношение от медиите и от своите критици, ще стане ясно, че според мен и само според мен, че около половината от днешните министри не стават за министри и не могат да вършат работа. И тогава ще се наложи един естествен, както го наричат ремонт, или по-скоро една плавна и спокойна промяна на неподходящите хора с подходящи хора. Ама там е много сложно. Четири партии, коалиция. Коалицията е слепена с плюнка. Тя е много сложна конструкция. Но доколкото виждам за сега, никой не, не заплашва с напускане на коалицията, така че там ситуацията е спокойна. Сега, това, което предстои на това правителство да направи и да се бори с няколкото кризи в България. Финансово-економическа, здравна, енергийна, политическа, реп... Реп... репрезентативна криза, която е най-страшната, но за нея най-малко говориме. Това правителство криво-ляво ще успее да проведе България през подборните камъни на тези кризи, без да ги решава кризите. Това, което може решително да дестабилизира това правителство и то още някъде, веднага след Великден, това е простия факт, че това правителство има три трансисторически задачи. Да имплантира в българското законодателно тяло, в българското законодателство, основните моменти от Истанбулската конвенция, която вече се прави. Второ, да освободи Македония по нейния път към Европейския съюз, като се съгласи с македонските спръхочаквани и спръхизисквани и трето, да осигури безпроблемното присъствие на българска почва нови 1500 или 2000 американски бойници. Аз мисля, че Съединените щати няма да стигнат до там да поискат това нещо. Но за нас това си стои като проблем. Как се отнасяме към военно присъствие на американски части на Българската Интересно в, в този контекст е интересна позицията, която изрази министър на отбраната Стефан Янев, който каза, че не би било добре за България да има тук допълнително военно присъствие на нас. Чрез министърът на отбраната Янев говори гласът на разума, но забележете колко бързо го удариха с дълга пръчка по ушите. Как светкавично още на другия ден се оказа, че той говори само от себе си и не ангажира никого. Това означава, че премьер министъра на България не е съгласен с своя военен министър. Когато между двама такива важни функционери има противоречия, естественото е единия да напусне поста си. И обикновено това е министър. Така че ако министъра на отбраната още веднъж се посмее да каже тази очевидна истина, той ще трябва да напусне поста си. С полза за себе си, разбира се, защото обществото ще му бъде благодарно за това, че той формулира изискванията на разум. Така или е иначе, големия проблем пред Българското правителство ще бъде неговия дълбинен, неотстраним, проамерикански характер. Днешното българско правителство е най-проамериканското от всички досегашни правителства през последните 30 години. Те са се влияли от волята на Американското посолство, но нито един пример не е поемал откровени конкретни задачи, които влизат във волята на Държавния департамент на САЩ, на Пентагона и на Белия дом. Тези, тази особеност на българското днешно правителство да бъде безпроблемно и очевидно проамериканско залага граници на неговата валидност, които минават някъде през лятото или най-много късната есен на другата година. И ето тук е точката, в която международното положение и вътрешно-политическото положение се застъпват. Епохата на проамериканските правителства лека по лека, но съвсем очевидно отива в миналото. Българското проамериканско правителство на Румен Петков, който. Кирил койде, Петков. На, извинете, на, да, разбира се, на Кирил Петков, е толкова проамериканско, че то ще се постарае да изпълни американската воля, дори когато във Вашингтон не очакват такива изпълнения. Обаче, пък ако не изпълнява тази воля, тогава също има голям риск да си отиде предсрочно. Голям, но по-малък от а, първия риск. А, Съединените щати не са в позиция да налагат волята си на сериозните политически сили в света. Те могат да налагат волята си на трите малки държавечки в Прибалтика, или на, на Уру, или на Кирибати, или на други такива екзотични държавни образования. България е много стара балканска държава, която има богат политически опит, така че на българското правителство не би трябвало да може да се говори императивно. Абе, то не би трябвало. Ама дали българското правителство се държи така, че да не му се говори не. императивно. Българското правителство нито за секунда не забравя, по-скоро Кирил Петков, премиера, не забравя, че той е избран с благословията на Държавния департамент на САЩ и той ще се опита досконално да изпълни своите поети задължения към Държавния департамент на САЩ. Парадокса се състои в това, че в американските ръководни кръгове вече не очакват безусловно подчинение. Тоест, мислите, че те оставят така един марш, в който така. да проявяват някакъв тип независимост? Точно така, Техните марш и то, то не тесен марш. А, нормалните правителства, оставяйки си приятелски настроени към Съединените щати по света, вече имат възможност за собствено лавиране, за собствено проектиране на бъдеща политика. Вие не случайно правилно отбелязахте политиката на последния български цар Борис който не допусна участие на български войски на източния фронт, за което пък заплати по най-скъпата тарифа, разбира се. Когато става дума за цената на правилната политика, никой не може да се пазари. Трябва да е готов да плаща по скъпата тарифа. Аз се надявам, че уроците от българската история ще бъдат релевантни и поучителни за днешното българско правителство, но за сега мога просто да кажа, че Крайният проамериканизъм на днешните български управляващи води към България, към на улица, към е, ниска ефективност на управленските решения, към загуба на лице, макар че някой би допълнил тук, че ние отдавна нямаме лице, но все пак трябва да се опитваме да го имаме. А тази, имаме още няколко минути за да поговорим с чисто вътрешните така. неща, тази управляваща коалиция в момента, където виждаме, че не всички партии са в стабилно състояние, разбира се, дали тази вътрешна междуособица в партиите няма да се отрази и на управлението като цяло? За съжаление, отговорът е положителен а, в коалицията има две, две, съставки, които са вътрешно скарани. Едната е Демократи за България, ДБ. Те там не са спрели да се мразят от много давно, още от преди изборите. И втората вътрешно скарана партия с нерешени управленски проблеми, това е БСП. Там се изключват постоянно. Не самото изключване може и да е за здраве, а може би не е важно. В край на кращата изключиха Кирил Добрев. Въпросите са толкова важни, толкова Жизне, жизнеоснователно полагащи въпроси, че един Кирил добър в повече или по-малко няма значение. Въпросът е, че на предстоящия конгрес, който ще бъде в края на януари, на този месец той наближава. Партията, елитът на партията ще трябва, да, ще трябва да взема съдбовни решения за конфигурацията на тая партия и за мястото и е във властта. Когато една партия решава въпроса за отношението към властта, това е най-важният въпрос. БСП все още не е категорична в своето отношение към въпросите на властта. Едни искат БСП да не участва с персони в управленската гарнитура, други желаят БСП да участва с колкото може повече. Ето тя сега реши да участва. Това не е ли един плюс за Корнелия Нинова, защото след толкова години тя може да каже, ето аз карах партията във властта, включително и много хора сега ще бъдат благодарни, а че са в властта. Че тя не след много години, а още от сега може да го каже. Но плюсовете за Корнелия Нинова вървят с нейните минуси. Така че тя е драматична фигура. При нея пъти и съвсем не е равен и гладък. А БСП ще трябва да реши не толкова симпатична ли е Нинова или не, това са глупости, а ще трябва да реши въпроса за своето отношение към всяка власт, към, към днешната власт и към всяка бъдеща власт в България. Слабото място на българската социалистическа партия, която не може да бъде тема на днешното ни обсъждане, мога да кажа само накратко, че това е именно отношението към властта на елитите на БСП. Там този въпрос все още не е решен. И кога си го решат този е въпрос? Може би никога няма да го решат, което ще означава дисоциация на БСП на трите съставки. БСП е в коалиционен съюз от социалисти, които не винаги се осъзнават като социалисти, социал-либерали и обикновени леви-либерали. Тези три съставки можеха да живеят относително мирен живот в условията на дълбоката опозиционност на БСП, но когато БСП се доближава до проблема, до, до самата власт. Тези три съставки се държат радикално противоположно. Така че въпроса за властта е единия въпрос на БСП. И оставяйки БСП на мере, ще кажа, че втория въпрос е за единството, за политическата интактност, за политическото единство на социалистическата партия. Това ще го видим и то в близко бъдеще. Другата, както казах, другата съставка на коалицията Демократи за България или ДБ просто също са в подобен период. Те също не могат да се съгласят по очевидни неща помежду си. И тези вътрешно партийни противоречия абсолютно задължително се проецират върху успеха или неуспеха на цялото правителство. Но може би в името на оцеляването във властта ще ги загърбят тези противоречия. За демократите аз не се безпокоя. Те виждам как ще загърбят тези противоречия, тъй като миризмата на властта ще ги издобри. Тя отначало ги възбужда, а после ги издобрява. За БСП обаче въпросът е много по-сложен аз без да фалшивя тук, ще кажа, че отговора на този въпрос не ми е известен. Може би и това, което ще стане, имам преди това, което ще стане на Конгреса, някакси ще проясни нещата. Благодаря ви за този разговор, Валентин Ваци. Благодаря ви и аз.